Карим Хаджиджа и двете им деца са в България от година и половина, а средствата, с които са избягали от Сирия, вече са изчерпани. По професия Карим е готвач, но е готов да работи и друго, за да издържа семейството си. Със съпругата си Хаджиджа очакват третото дете до месец. Доброволци уреждат плащането на здравните осигуровки, за да получи жената адекватна медицинска помощ при раждането. Семейството сирийски бежанци се нуждае от средства за около 2-3 месеца за наем на скромно двустайно жилище, режийни разходи в него, храни, памперси, лекарства. След това ще бъдат включени в интеграционната пилотна програма, която ще стартира в Стара Загора в подкрепа на усилията на групата от доброволци, помагащи на бежанците. Могат да бъдат изпращани и дарения в натура, детска количка, креватче, ученически раници, якета и обувки, одеяла, пакетирани храни. Адреса, който можете да използвате за това, е град Стара Загора 6000, улица Българско опълчение 53, Марги Браун. Телефон 0896-686984. Не забравяйте да пишете за Карим. Ако искате, можете и да помогнете на дарителска сметка с текст на платежното нареждане за Карим. Титуляр на сметката е Сдружение Самаряни.